Застанала съм пред картината на Преслав Каршовски от 39-та година. Това са едни покриви на София. Просто покриви, нали? За мен покривите концептуално, философски и емоционално са емблематични за лицето на всеки един град. Тъй като имах избор от невероятни картини на наши български автори от Стара София и закъснях с изборът си. Всички първоначално избрани от мен работи бяха заети. Бяха заети от прекрасни хора, които разбирам много ясно защо са избрали тях. От улица Вишнева, през езерото Ариана, през женския пазар. Признавам си, имам спомени от всички тези места, съзерцателни, напоителни и дълбоки като до ден днешен. Реших обаче, че ще представя работата на Преслав Каршовски с покривите, защото под тези покриви, където и да са те, се опитах да разгадая къде, кои са тези улици, не мога, приличат на много малки, на много от малките софийски улички, но под тези покриви се намира моята история, се намира моя град, се намира моите посоки, моите приятели, моите спомени и бих се върнала, сега започвайки от тези покриви, в кухнята на баба и дядо, където израснах, до докторската градина, точно над чехите и архитектите. Имаше тясно дворче и се виждаше един ожулен калкан. Този ожулен калкан на съседната сграда изобразяваше и все още не е ремонтиран лицето на един много страшен човек с дебел нос, с топчена носа. Така си го представям и сега. Значи, това беше свързано с миризмата на топло варено мляко, което винаги аз получавах за закуска, особено събота и неделя, когато не съм на детска градина. На препечена филийка загоряла върху котлона, както обикновено се правеше с масло. И този калкан с тази сграда, с това лице на сградата в съседство, ми е запечатан като ден днешен. Тръгвайки по малката уличка, отивахме към езерото Ариана, но тогава парзалката вече по мое време не беше там, а беше на стадиончето Дружба, където задължително имаше кремна слада от 55 стотинки. И това беше най-жадувания подарък след каране на кънки, изморен, изпотен. Някои от баба и дядо пак ме чакаха. Аз да изям едно кремче на слада и пак по пътя през езерото Ариана се прибирахме в нашия дом на Шейново. Пораснах и започнах да живея с моите родители срещу ВИАС, архитектурният институт. И ето там е моята среща с спирката на улица Вишнева, защото при всеки първи сняг ние бягахме от училище, като едни добри деца, уважаващи себе си. И от горичката, в която се намира къщичката на улица Вишнева, имаше едни наклони, които ние по найлони, дори върху подвързиите от големите ни тетрадки, използвахме като сядане, за да можем да се парзаляме. Така. И сега мога да препускам много из тези локации, чисто така емоционално като спомени, да не пропусна нещо важно. Разбира се, дните, в които ходихме в женския пазар с моя дядо, който беше голям кулинар и от когото съм научила толкова много и миризмата на мусака и подредени като купчета зеленчуците между месото стояха като мозайка. Ние с него, вървяйки по женския пазар, който тогава беше наистина не толкова богат, колкото съм виждала на снимките преди 9-ти, но все пак хора от различни селца понякога попадаха там и подреждаха с техните серги. Той като най-голям ценител и крушите, ябълките ще помирише, ще си изберем Джорджана, зелените билки. Споменът от женския пазар беше за нещо свързано с страст и сладост и обич, който аз все още храня и към храната и живота като цяло.
И това, което мога да завърша, защото аз мога да не завърша никога този разговор, този монолог, пардон, е когато записвах първият си албум с Петър Дондаков, той се казва Улици, неговото ателие беше на една от преките на улица Шишман, на последния етаж на едно таванско помещение. И всеки миг, в който имам нужда от почивка или, да, или се скарваме и аз трябва да изляза, но не излизам, защото не ми се слиза по стълбите, отварях прозорчето и гледах към покривите на останалите къщи. Покривите... Всеки си казвам, аз си представям покривите на в Амстердам или в Париж, нали, колко са там. Не. Покривите в София леко разчупени от падналите керамиди. Леката патина на керамидите от нюансите на светло, тъмно, оранжево, кафяво е толкова тематично софийски, толкова забележително носи усещането за една богата, топла и пълна с история София, пълна с интелигентни и възпитани хора. С тишина някога София беше много тиха. Даже се чуваха сутрин четките на минаващите по улиците камиони, които миеха улиците. И четките ги помня в 5 или 6 сутринта, докато спиш, как се чува едно жужене, жужене, жужене. Та тази топлина и това съзерцание, което носят покривите на София, прави мен, приятелите ми, живота ми пълен, смислен и радостен от това, че живея в този град.